Умението да получават при някои хора е недостатъчно развито и за тях е изключително трудно, когато им става нещо безусловно. Наблюдавайте се как реагирате в ситуации, в които ви правят комплименти, хвалят ви или някой иска да ви даде нещо така от чисто сърце. Ако попаднете в такава ситуация, иска ли ви се веднага да върнете жеста и трудно ли ви е да получавате това безусловно внимание или този безусловен дар? Ако забелязвате, че изпитвате такива затруднения, запитайте се защо точно ви е трудно. Кое е това нещо, което ви спира да получавате, без да се чувствате задължени. Истината е, че майката ни учи на безусловната любов. Майката е тази, която дава на детето безусловна любов от самото начало. И ако оттам следва, че майката ни учи и на това умение да получаваме. И ако при майката не е достатъчно развито умението да получава, тези затруднения се предават и на детето. Така че, колкото и странно да звучи, безусловната любов е свързана с уменията да получаваме и да даваме. И друг един интересен факт е, че отношенията с бащата, при момиченцата специално, определят техния избор на мъж в една зряла възраст. И според това, какви са били тези отношения и как са се развили и как са се отработили, и това как всяка жена избира партньора до себе си и от друга страна какви партньори привлича тя и какви отношения изобщо, приятелски, служебни и така нататък. Така че замислете се на вас, лесно ли ви е да получавате безусловно.